Ака ми се. Лошо ми е, аз съм Али Раза и обичам много, много баклава. Лошо ми е, аз съм Али Раза и обичам много, много баклава. Няма да ме спреш, защото ям с лъжица, а пък моето дете яде от птица. Иска да се стресна от теб сега, но не мога, защото съм Али Раза. Предлагаш да сме на лекарството слонина, но пък аз и аспирина сме двамата комбина. Виждаш ли го тоя? Това е Гошо, поне не му остава като на мен е лошо. Лошо ми е, аз съм Али Раза и обичам много, много баклава. Лошо ми е, аз съм Али Раза и обичам много, много баклава. Освен баклава обичам баничка с вода, но от нея инфаркта идва веднага. Лекарът ми каза да се дехе макобина, за това донесе той аспирина. Влизам в кенефа, но пак няма там хартия. Сега какво ще си намери и с какво ще се изтрия. То се е видял, ще прежаля аз чорапа, за да мога да довърша батъл рапа. Ака ми се, аз съм Али Раза и обичам да ходя до туалетната. Ака ми се, аз съм Али Раза и обичам да ходя до туалетната. Какво става, хора? Аз съм Павел Колев и благодаря, че гледахте този клип. Харесайте Facebook страницата ми и се абонирайте за каналите ми в VBOX 7 и в YouTube. Не забравяйте да гледате клипа от миналата седмица, както и клипа от по-миналата седмица. Аз съм Павел Колев и ще се видим, когато се видим.